всъщност съм роден в СССР, не знам дали знаеш за такава държава. Така наричат я Русия, нали, сега в момента. Ние говорим за известни личности, с които бихме искали да се запознаем. С каква цел? Не, питай. Секс. Секс? Добре. А ви ходихте ли в музея на секса? Къде е той? Има в различни градове музеи на секс, например. А ти знаеш ли коя е Виктория? Не. Нали каза, че си би бил фен? Има ли още такива хора, които не знаят коя е Виктория Капитонова? Много добър въпрос. Да.